земя. Добре заварил. Смяне ти от вкусната тракийска погача. Дайте на другите да. Голямото село в Шиляковска област и в община Дружатене. И от мен е добре дошъл господин Волен Сидеров, кандидат депутат в 44-то Народно събрание, председател на партия Атака. Ние вече имаме голямото доверие у вас и вярваме, че всичко ще бъде така наредено, че да живеем един по-хубав живот и желая ви успех. Благодаря ви, от нас зависи всичко. Да, тук е малко не заварил. Така да застана, че да съм, всички да ме виждат. Да. Добре, благодаря ви за хубавите думи. Аз мисля, че тук сме активисти на трите партии, нали? Да. На Атака, на ФСБ, ВМРО. Да, добре дошли на всички гости, тъй като няма, са разпръснати. Няма да те предпочитам така да стане разговор, защото Да. На много места отиваме, аз говоря, хората стоят, слушат, не мога да разбера какво мисля. Така че предпочитам вие да кажете нещо, да стане разговор, аз да отговоря и така да стане, да стане по-живо и по... Да, камери. Да. Камери. Трябва да управлява. Вие кажете. Вашите съграждани, земляци, какво мислят, кой за какво ще гласува. Ето тук виждам един голям, огромен клуб. Ние нямаме такъв, нали? Имаме как да не. Имаме ли? Имаме даже по-голям от тях. Не. Стига, не се вижда това на централна. Е, отсреща е. Даже от тук се вижда табелта. А, добре. Щом е по-голям, добре. Ама стана 10 години не сме го отворили. Има... Кръсти го видя. Сега ние сме тук в Ямболската листа. Сме само ямболи, няма от други места. Аз водя листата само в този район, не се дублирам никъде. Това е важно да го подчертая, защото съм заложил само на Ямбол и това означава пък от ваша страна мобилизация, да направим мандата, да не се изложим, защото тук, дето се казва, дошъл съм след толкова години водач на листа, ако не стане мандата, няма да е добре. Останалите трима колеги в листата са представители на НФСБ Мария Цветкова, от СКАТ я познавате, Боряна Стоянова от ВМРО и Кръсто Петров, който е до мен, областен отговорник на Атака от години. Ето има един стой, глава, Керане. Ана Замба е, глава. Две-три думи да кажа, както знаете за президентските избори, направихме нещо, което не беше виждано в българската политика. Партии, личности, които имахме някаква вражда, някакви неразбирателства, стиснахме ръце и казахме, стига до тук, повече няма да радваме душманите. Каквото било, било и показахме пример, всъщност дадохме на всички и други партии, на българите като цяло, че обединението прави силата. Пише го на събранието това, но не се спазва. Ние дадохме сила и народа го оцени. Хората дадоха много добър вот на президентските избори. Надявам се сега той да се не само повтори, ами даже удвои. Това ще бъде вот за самите българи, защото това, което залагаме, това са само добри неща за България, без съобразяване кой отвън нещо ще каже напреки. Обединените патриоти нямаме началници в Брюксел и по тази причина сме по-свободни и можем да и предложим и реализираме на практика много по-лесно нещата, които предлагаме. На първо място, кое е в тази кампания предлагаме? Защита на България от мигрантите, които нахлуват от турската граница, знаете. През 13-та година Атака предложи като проекто решение на парламента, беше единственото нещо, което се прие, да започне строеж на ограда. След това 14-та, 15-та, това продължи с натиска на Патриотичен фронт и от наша страна, и тя вече е реалност, тази ограда. Остават броени километри да се довърши. Но това не е достатъчно. Ние искаме
гранични войски, гранична полиция ли ще бъде, искаме въоръжена охрана на българо-турската граница, за да не допуска нелегалното влизане на хора. Само за пример ще дам, Унгария преди няколко дни гласуваха закон. Всеки, който незаконно влезе в страната, се арестува, затваря се в специален лагер до границата, не се пуска вътре да влиза и да шета по страната и след това се отпраща. Закон и бетон. Няма мърдане. Те трябва да е. Така трябва да е тук, само че там управлява един човек, който е с много сериозно, така, с много сериозен кураж, Виктор Орбан се казва, който показва много, много голяма отговорност и не се поколеба, не се страхуваше да застане срещу някои така виждания на Брюксел. Казва, това ми е нашия интерес, правим го. По същия начин Виктор Орбан извоюва и си направи. В момента се строи, там се строят два ядрени реактора руски. На нас тук ни обяснява, че всички руски неща са лоши. В Унгария правят руска ядрена централа. И те да не са глупави. Явно е изгодно. Явно Орбан е по-умен, по-отговорен и по-мъжко сърце носи от нашите държавни ръководители. Точно затова трябва начало на държавата, на изпълнителната власт, да застанем вече патриоти, които имаме, имаме характера, имаме силата, волята, доказали сме го, че можем да се преборим. Мисля, че в това няма съмнение, тук всички сте следили през годините, колко удари съм понесъл, колко опити бяха направени аз да бъда смачкан, да се оплашен и така нататък, не успяха. За другите двама лидери също смятам, че това не е възможно, тъй като през годините ние сме се доказали като характери. Може да имаме кусури, обаче като последователност, като воля, като неотстъпчивост, ние сме се доказали. Тоест, успешната комбинация на лице. И вече следва добрия вод, хубав вод, мобилизация, обясняване, работа в секциите, така че да няма подмяна на протоколи. Това също са много важни неща. Тук предполагам, че има хора, които са настанени, всички знаят си работата. Имам едни въпроси, ще задам сега. Ами, давайте, аз просто правя така едно кратко изложение. Нямам, нали, увод и заключение. Заповядайте да става свободен разговор. За тези секции ставаше въпрос. Искам да повдигна малко въпроса, защото кой болния мозък го измисли от друго село да бъде да напредставя в секциите тук като членове на комисия? При наличието, че в Теньо, на последните избори, Теньо беше първа сила патриотите. А пък сега от Маломир не сложиха член на комисия от Маломир. Това беше на недакарска явно такъла. Но както и да е, няма значение, ще претърпим и това. Тези неща, чисто организационно ще ги обсъждаме, има времето извън ден, така че да няма недомислия, така че всеки да се на място. Ако тук има достатъчно хора, които да попълнят, значи няма нужда и другаде, да? Имаме толкова млади хора, които са споиноли с две висши образования. Зачиваме да слагаме хора, които... Добре, кажете за нагласите на хората, какво наблюдавате, как виждате нещата. Аз съм основателя на Теньо от атаката. Първия, който ме посрещна едно време в Ямбол, 2006 година бях аз. Пета ми беше първата. Сигурно залата на общината. Точно. Ще ви се събори отново тогава. Тогава бях до вас на центъра. Както и не. Долу горе работи вървяха, докато малко се получи недоразумение, малко дори на всичко. Сега в момента е добре. Това, което се прави, е много добре. Много е добре. Значи, предполагам, че занапред нещата ще тръгнат вече така, както трябва да тръгнат. Хората са нагласени в Теньо, имаме нагласа. Щом като на последните избори успяхме да бием ГЕРБ, да, по брои... Те сега го отвориха тук преди 2-3 месеца, но няма значение. Но ние пък го имаме клуба нашия от 10 години. Сега как ще бъде това състезание? С ГЕРБ, с БСП? Можем ли да сме първа сила в тази? Теньо 100%. Щом като на последните избори бяхме първи, бихме по избирателна активност, предполагам, че сега пак те ще бъде.
Лагам, че така ще бъде. И хората са нагласени и много настроени за Патриотичния фронт и държим за тая работа. Предполагам, че... Те не отдава примера. Това, че няма да има... Първа си в Тенево, първа в цялата страна. Така трябва да бъде. Точно. Добре, кажете какво трябва още да се подобри, какво... Ние ще го... Работно ще го разгледаме също. Това ще стане процес на работа сега, защото ние сега ти първо пак тръгваме сега на ново. Така, по-общите идейни неща. Предполагам, че всичко ще се оправи. Поне моето виждание е такова. Ако има дейност, ако се върши нещо, да се оправи. Ако се стои с кръстени ръце, нищо не става. Дори и грешки да прави човек, ако действа, има резултат. Така че всички правим, да. Въпросът е да ги осъзнаем и да вървим напред. Както казваш, имаше недоразумение, разбрахме се, действаме. Имаше и голяма... така оплаха ли да кажа, ревност ли от страна на другите партии, особено управляващата. Те видяха се застрашени, че ако бяхме взели мандат, спомняте се, че имаше една въртележка на мандата, е евентуално възможност Обединени патриоти да вземе мандат. Оплашиха се ГЕРБ тогава, изпратиха финансовия си министър на срещата с нас, който 1-2 часа стоя и ни убеждава, че не може да стане коалиция и не може да стане управление и не може да се дадат 300 лева. Да, ма стана. Почна кампанията изборната, дадоха оставката и почнаха те да говорят, че може. Значи, единственият извод е, че не са искали ние да управляваме или да влезем в управлението, за да не вземе да се види, че патриотите могат да направят нещо реално, това, което те не са направили. Това не е коректно, това не е национално отговорно, защото означава, че мислиш за партията си само, а пък страната кучета яли. Това не е хубаво поведение, аз го осъждам и смятам, че трябва да се коригират те също виждането. По принцип е дошло време, може би вече, българските партии, махаме тези, които са под диригентското на палка на чужди държави, на Анкара, протурски и така нататък, не ги броим, защото те са инструмент на чужди интерес. Българските партии, каквито да са леви или десни, могат след тези избори, това ще е най-доброто, ако се направи, ако обаче са озрели. Не знам дали ще озрелят. Какво мисля аз, че е правилното? Очертава се парламент, който може би ще има патова ситуация. 70, 75, 40, нали, няма да има една партия или коалиция, която да е основна и да има достатъчно депутати, за да направи правителство. И вечният дежурният въпрос, който сега всички журналисти задават, ама с кого ще се коалират? Не, това не е въпросът, това не е годеж или някакво такова харесване. Тук става дума какво може да се направи реално. Аз какво предлагам и ние като коалиция. Ако се напишат, седне и се напишат няколко точки, 10 или 15, които трябва да се направят, нещата, които трябва да се направят, свързани с доходи, защита, битова престъпност, раздвижване на икономика, българско производство и така нататък, здравеопазване, да се промени тази комерциална картина, болниците да са търговски предприятия и така нататък, седнем и ги покажем тия неща и кажем, добре, кое не е съгласен с това? Кое не е хубаво в това? Аз мисля, че те по време сега на изборите всички са съгласни. Важното е след това, след 26-ти. Ако се съгласят, тогава казваме, добре, ще изпълним тези точки, първа, втора, трета, пета, шеста, и започваме да търсим министри, които ще изпълнят тези точки. Не нещо друго. Професионалисти, специалисти. Те ще имат подкрепата на българските партии в парламента. За мен това е най-добрия вариант, който ще предвижва бързо нещата. Ако обаче двете партии, които ги водят за основни, ГЕРБ и БСП, успеят до там да озреят, че да разберат, че
общото е по-важно от тяхното частно. Не знам дали са успели. Ако идват тук, питайте ги. Не знам, имаше ли посещение? Не е имало. Не е имало. Нито от ГЕРБ, нито от ДС. Оня ден дойдоха тия реформаторския блок, но минаха и заминаха. Е, водачите на листи не бяха ли тук? Не, като просто нямаше нито един човек. Папашимов на ГЕРБ, Вигенен... Имаше тук двама-трима човека, дойдоха до тук и се върнаха и се качиха. Значи и тук сме първите. Може да останем и, да, и единствени, но... Те не го е комунистическо село. От едно време сме се... Но в момента малко отиваме напред, ни по-напред от тя. Първи да бъдем и е много. Значи, Мишко, ти влизаш на тема, която ако тръгнем да разсъждаваме, точно сега по пътя си говорихме и с Маломир, с кмета. Говорим за разрухата, за едно огромно прекрасно училище. Празно. Разрушава се. Ако говорим за комунизъм, тогава имаше държава. Може да е имало ограничения идеологически, цензура, обаче имаше държава и тя работеше. Безработица нямаше. Нямаше битова престъпност, така я наричаме циганската сега в момента. И нямаше американски бази на българска територия, само това да добавя. А сега има 4 бази, в които не знаем какво се вкарва и изкарва, защото нямаме право да знаем по договор. И там вкарват всяка тежка техника. Телевизия Алфа успя да заснеме репортажи как влачат те огромни танкове, са бронетранспортьори, не ги разбира, много огромни машини, които такива машини, щом вкараш, значи се готвиш за някакви военни действия. Срещу кого? Как ще се водят? Защо ни правят фронтова линия? Това е също въпросът, който ГЕРБ и БСП трябва да отговорят. Аз съм им предлагал и сега предлагам преди изборите. Утре ще участвам в БНТ още от деня. Пак ще го поставя въпроса. Аре преди изборите да кажат ГЕРБ и БСП, ние сме готови с отговора. Трябва ли Черно море да бъде военна зона и там да се правят маневри или не? Или това не застрашава нашата сигурност? Да кажат ясно, ние сме не. Трябва ли да има чужди военни бази на българска територия, което не е имало по-съвет по комунизма? Нямаше съветски бази тук. Имаше съветско оръжие, което обаче ни бранеше нас. Имахме ракети, знаете много добре, край Ямбол, Кабиле, които имаха 400 км обхват и можеха да ни защитят при всяко нападение. Сега ако каже Ердоган да си вземе България към новата Османска империя, кой ще го спре? Не знам, вие кажете. Никой няма кой да го спре. НАТО. Първо сме ние тук. НАТО не ги спря турците 73-та година в Кипър, когато влязоха. Още е разделен. Кипър, турците влязоха, взеха половината. НАТО, НАТО не се намеси, точно така. Тъй, че... Да го допускаме, бе, по сега. Така че... Нека дойде време. На 26. Да, на 27 стане бълно. На тези въпроси трябва да отговарят, освен да поддържат големи клубове, трябва да отговарят на въпроси. Аз съжалявам, че не са идвали тук. Представители, водачите на листи, поне трябва да минат. Трябва да дойдат да си кажат какво мислят. Искат ли американски бази тук или не? Искат ли военни кораби да кръстосват Черно море? Защото те на практика не се противят на това. Не, те не казаха, техният президент отиде и потвърди Плевнелиев. Сега в момента продължава, аз не знам, пак отново няма ясна позиция. Аре, служебният кабинет е служебен за 2-3 месеца. Няма ясна позиция от двете партии. Ще кажат ли, ако управляват категорично не на военна зона Черно море? Защото от НАТО натискат за това нещо. Да вляза ли тук американски кораби, да почнат да дрънкат оръжие, те руснаците няма да стоят с кръстени ръце. Те вече са ни взели на прицел, само искам да ви кажа, защото това е абсолютно достойно. Значи тези бази, които има американски, те не са натовски, те са американски. Чисто американски, двустранни. Те вече са на прицел, защото при евентуални, не дай Боже, действия военни, там първо се удря, където има база на вражеска. Тоест България вече поставена като мишена е като жертва на гнец. Така че ако обичат,
да не си разменят махленски нападки по медиите, да бъдат по-отговорни лидерите. Това ги призовавам на ГЕРБ и БСП, да излязат ясно и да кажат дали са за или против чужди военни бази, това да сме фронтова линия и по кой начин можем да защитим страната си. Те са длъжни да го кажат. Ето както аз го говоря навсякъде, повтарям го по медии. Не да се занимават с глупости, дреболи, разправи, отклоняват вниманието с теми, които не са важни. Какво друго нещо да добавиш ти, Кръсто, какво да... Че той заваря дъжд, не е много по вода, времето да, за след... За хубави... По вода, добре ще да ги. Ще минат по вода. Ами, бих искал да ви кажа няколко приказки и аз. В смисъл, дойде време за обединение, обединение, което вие сте го разбрали във вашето село и го правите. Обединение, което е в интерес на цяла България, на целия български народ. Няма деление между тези трите основни партии, ВМРО, Атака и НФСБ. Напротив, тези три партии са обединени и след като са обединени, виждате какви са резултатите. Аз съм сигурен, че сега във вашето село резултатите ще бъдат още по-високи. Поради проста причина, че изпълнителната власт сега в момента на 26-ти този месец, вие ще гласувате за изпълнителната власт. Власт, която ще ви позволи да живеете по-добър живот. По-добър живот, но тук в България, не извън България. Аз съм сигурен, че много от вас са си мечтали за по-добър живот. Но само с мечти не става. Трябва да има и реалност. Реалността се постига с гласуване на отговорни хора, които могат да променят коренно съдбата на българския народ. Тези хора са единствено и само в Обединени патриоти. Така че, още веднъж... Нека се раждат деца и да плачат, няма значение. Това да се чува. Намаляваме като нация. Да. Добре, извинявай. Да, точно така. Факт е, че 89-та година България беше 9 милиона. Факт е, че сега 2 милиона ги няма между нас. Тези хора са умрели. Факт е, че над 2 милиона българи са навън. Кои са тези българи, които са навън? Извън нашата държава. Ами това са вашите деца. Защо ги няма? Нали ни обясняват, че много добре се живее в България? Добре, къде са децата? Защо ги няма в България, когато се живее много добре? Европа на две скорости. Може би няма човек от вас, който да не го е чувал това. Какво означава на две скорости? Каква е тази Европа на две скорости? Какво е това състезание? А знаете ли, къде е България в момента? Ние сме на края на втората скорост. Поради проста причина, че няма трета скорост. Ако имаше трета, може би щяхме да бъдем и там. Е, защо? Как тогава става така, че не обясняват по медиите, че в България се живее добре? На кого да вярваме? На нас ли да вярваме или на тези, които излизат по телевизора и ни обясняват колко сме добре? Така че на 26-ти имате шанс да вземете съдбата си в свои ръце. Гласувате за Обединени патриоти, за да се постави някакво начало за промена в нашата държава. Поне да започнем с някакви промени. Иначе не начака нищо добро. Виждате на къде отива. Ние се загубваме като нация. Колкото да ми е болно, трябва да си го кажем това, защото е истина. Трябва да направим нещо. На 26-ти гласуваме за Обединени патриоти, за да започне промяната в нашата държава. Благодаря ви, че ви има, благодаря ви, че сте тук. Преди 90-та година
рускините казваха, че били стран чудес. То се обърна обратното. Сега ние го казваме, че сме страна на чудеса. От 9 милиона останахме 5. Като ни броя братите цигани. С които сме 6. Ей, това е страна на чудеса. За съжаление. Давай, добре. Аз имам едно слово, така кратко и като един вид поздравление към вас, се послужа с и много актуални думи, изречени от известния наш земляк и хайдушки воевода Панайот Хитов. И в това хубаво ясно време, когато всички треви и цветя са напъпили и са разделили всички храсти и дървета, българин отново се е свил в себе си и го е страх да се бои за човек. Моля, това повече да не става. Ние сме съвсем достойни хора, които с труда се сме дали нещо за тая държава и само това, че сме останали да живеем в тая държава и сме създали семейства и сме отгледали деца е достатъчно и че не сме направили някоя далавера, с която да срамим родината си, това само е достатъчно. Искам освен това да си припомните, че на 25-ти предстои един голям християнски празник, Благовещение, на който селски хора сте, подобно и на мене, и знаете, че основно се изчиства двора. След като си, благодарение на нашите лидери, се почистихме, оградихме се двора, сега е ред и да го почистим, така че празника трябва да продължи и на другия ден. А в деня на изборите е една от най-великите победи на българската армия, именно на Одрин. Прекратява се обсадата на Одринската крепост с успех. В чест на това, нека да се поздравим и с още една, да продължи празника и да се поздравим с още една победа за по-добър живот, ако ние не берем плодовете от това нещо, нали, от нашите усилия, нека поне нашите деца се чувстват като хора. За възрастните хора важно е съхранете си здравето, не се притеснявайте, не притеснявайте наследниците си. Ако можете с нещо да помогнете, с съвети, с по-качествена продукция, тези хора да работят за... От вас това се иска. Съхранете си здравето, не притеснявайте близките си, гласувайте по съвест и ако все пак не харесвате, гласувайте за българска партия, а не за някой от ония деца клонят на Анкара и на Вашингтон и на някои други. Благодаря ви за внимание. Благодаря ти. Някакви въпроси с вам тук от Ямо. Ето, а развалия 24-ти год, всички черноглави цигани пристигнаха в нашия село. 20-ти год. Знаете, имаме 70 къщи празни. 70, всички младите изчезнаха. Няма ги тук, народите ги няма, починали. Селото, най-голямото село, имаме най-хубавото на училище. Всички сте тук, обаче селото слиза надолу, а попутава. Мало ли са селото с чужди хора, това не са хора, това са нещо. Живи хора, обаче все пак младите ги няма. Няма го дядо му, баба му, те като ставаме тук и селото слиза надолу. Най-голямото село е тук, окото его, Апика, постройки, тук партиен комитет, всичко се руши, всичко пада. Никой не повежда да каже, ей, за кого, дай да направим някои цехови, някакви заводи. Никой не мисли за нищо. Всеки, не знам, всеки на кмети се сменя, много кмети. Наевала на кмета, на детето сега, на дети мето, на кмета. Момчето се труди, но не може всичко да направи.
Тото няма с какво, няма средства. И това е. Добре, ти подаваш много така болна тема, ще кажа няколко приказки, защото това е също моята основна тема, по нея пиша книги, статии и така нататък. Някой вика да... Няма кой да дойде да прави на цех, ма това как го виждаш, като лична инициатива, някой да му хрумне или пък да има пари да го направи. Добре, и да има пари. Нали, то трябва да произвежда стока, която да се продава. Ами че в момента всичко в България се внася отвън. България, градината на Европа, внася ябълки, домати, краставици, чесън. Всичко, какво се сетиш. И като влезеш в супермаркета, който е чуждестранна верига, не е български, там всички стоки са внос отвън. Някои от тях са пълни буклуци, някои са вредни и така нататък. И ти отиваш и си купуваш оттам, защото няма откъде. На пазара, пазарите в София, които като ходя да си купувам зеленчуци, плодове, и те всичко това е от една борса, която ти вкарва. Ама всичко е внос. Защо? Защото трябваше да бъде унищожено българското селско стопанство. Трябваше да бъде унищожена индустрията. На кого е изгодно това? На тези, които дойдоха и сега ни изсмукват парите. Написал съм го тук в плана Сидеров. Има книги, ще раздадете, ще прочетете. Който иска да чете, който иска да си отвори очите. Милиарди измъкват от нас, за да бъдем смачкани и да бъдем послушни. Селата трябваше да бъдат обезлюдени. Ми да, защото там имаше патриархалност, семейство, почет, ходи се на църква, уважаваха се традициите. Това трябваше да бъде разбито, за да превърнат народа ни в една мешавица, един сбор от атоми, такива частички, да се набутат големия град. В момента София се задъхва, 2 милиона човека. Никой, кой откъде е, там губиш самоличност, там губиш връзките си, губиш корена си, там си вече като така дете изгубено в гората. Това беше целта, защото трябваше българския народ да бъде превърнат в едно море от ефтина работна ръка, послушни хора, смачкани хора. Затова всичко започва от духа. Аз благодаря за това припомнене за превземането на Одрин, защото тогава никой не е вярвал, че Одрин ще падне. Крепост укрепена по най-модерните технологии за времето, от германци, от най-развитите държави. Българина обаче казва на нож и го превзема. От Япония идват специални делегации да видят какво е това чудо. Какви са тия българи, които са превзели най-непревземявания форт на света? Еми ето ги, това са българи. Вие сте техните потомци, ние сме техните потомци. И дядо ми е бил доброволец в тая война. Даже си подправил си годините, за да се изкара пълнолетен, защото не е имало. Това са били нашите дядовци, нашите прадядовци, които с цвете и с музика са отивали. И като им се каже, трябва да стане, българския устръм е неудържим. Сега, така, външния вид на повечето хора, където отиде, доста унил, доста обезверен, доста смачкан. Но аз знам, че вътрешно има нещо, едно зрънце, което се е съхранило. Иначе просто нямаше да ни има, нямаше да сме седнали тук в, ето, по този навес, студено време, седим, не изнасям концерт, не правя фокуси, нали? Няма зрелище, просто си говорим. И сте дошли и слушате. Що? Ами, защото ви интересува, какво трябва да стане. Всеки от вас го интересува. И аз, колко пъти съм си казал, до кога ще се занимавам с това, до кога ще си късам нервите, до кога ще бъда жертва на хули, на черна пропаганда, на лъжи, на клевети. Това много хора не биха го издържали. Ами, има едно зрънце вътре, има нещо, което те кара да продължиш, защото знаеш, че има смисъл. Много пъти даже съм питал по телевизията в предаването си, зрители, наши последователи, има ли смисъл да продължаваме ли с тая партийна работа? Да, вика, има смисъл, защото и като получа такива отзиви, като ми напишат 10 души така, аз ви гледам, това ми дава кураж, има смисъл и си казваш ми, хубаво, може да ти е омръзнало, но няма накъде, продължаваме. Така че продължаваме тая битка, защото я дължим, правилно казано, на деца, на наследници. Един ден като питат, абе тогава ти какво направи, трябва да може да им кажем, ми направих
всичко, каквото можах да направя. За това става дума. Иначе изборите са избори, ще минат и други избори, ще минат. Минавали сме изборите. Просто е да не губим посоката, погледа. И това е по-важно. И номера на бюлетините се сменя. И какво ли не, въпросът е да има България, за да може да има цялата тая политика, защото ако я няма България, ако изчезне, това не е невъзможно. Какво тогава? Каква политика, какви партии, какви избори? Просто ще върна някоя турска провинция и точка. Дано не стигаме до там. Е, дано. Дано не, ами трябва да не стигаме. Но опасностите са реални вече. Патриотизма го има. Все още го има. Няма да паня. Може ли няколко въпроса? Имам там аз, господин Волен Сидеров. Да, също. По програмите, вярвам, че и трети партии имате заложени еднакви програми. Трябва да работите по програмите еднакво. И ще работите ли така? Например, с здравеопазването започнем. Той е такъв хал, че аз он един бях в полуклиниката в Ямбол. И като гледах, не знам до какво зависи, дали им дават малко заплати на тези медицински сестри, вярвам, че е така, да ругаят хората, една възрастна жена, 80 годишна, чакат 2 часа, без да извикат, да влезе, извикаха по-млади, ние не извикат, тя трябва да чака. Тя е стана лошо, жената и се отиде, и с плач се отиде. Аз просто ми стана някак се тъй много мъжно, въпреки всичко. Значи, другия ми въпрос, да се обърне внимание на здравеопазването, всъщност, да нека в следващото народно събрание да изберете един достоен министър на здравеопазването. Не някакви с извинения палячовци, само да присъстват там, да взимат заплати по 5000 лева, хонорари. Позволение да те прекъсна да стане работа. Да. Какво разбираш под достоен патриот? Да бъде патриот. Да бъде... В смисъл е патриот. Може да се изслуша нещо. Значи, какво е разрешението? Това, което преди малко казах. Поставя му се точно какво да свърши. Естествено, той трябва да е професионалист. Но когато му поставиш точна задача... Не може един случайен човек. И кажеш, ако се отклониш от тази поставена задача си вън, тогава той ще бъде, дето се казва, по принуда достоен. Защото дори да има качества, човек се разваля, човек се изкушава, влизаш в властта, знаете. За да бъде държан под контрол, му се поставят задачите. Например, здравеопазването. Айде да наистина да променим тая. Може да гледаш на пациента и на здравето като на стока. Това е задължение на държавата. Тоест, здравеопазването трябва да бъде да безплатно, в смисъл, че здравните вноски да ти го осигуряват. Не да плащаш под масата, не да те изнудват за пари. И това за всички българи, както е по конституция. А този, който е богат, има пари, нека да има частни болници, но те да се издържат от пациентите си. Не от нашите, от всички пари. Добре, частна болница, той е милионер, иска в частна болница. Хубаво, но всеки българин да има достъп до качествено здравеопазване, което си го е платил вече с вноските. Това е заложено при нас. За образованието, което е другия огромен сектор, също проблемен. Там се премахва, трябва да се премахне системата парите след ученик. Защото в момента има ученици, които не ходят по 2 месеца на училище и не смеят да ги питат, защото ще загубят парите, които този ученик вкарва. Това е... Да, и те правят, разглезват се, правят каквото си искат. Това е порочна система, много лесно може да се промени, но пак трябва... Ето тези неща, ако ги напишем и кажем, айде сега, ти, министър на образованието, ще изпълниш това. Ама само това, нищо друго. Може да си, да. Кривнеш ли, смяна. Кривнеш ли, смяна. Това е начинът. Въпросът е за пенсионирането. Просто пенсиите на хората са много ниски. Нас в България. Значи пенсиите им са там най-ниските. Както разбрах, 500 лева или 600. А тук най-ниската пенсия е 160 лева. Как може този човек, не знам, аз се обръщам към вас. Не специално, нали, в такъв смисъл да ме разберете, че от вас зависи това. Но как един депутат поне не си помисли и да каже, а ние взимаме 5000 лева заплата,
А те скоро са 160 лева как живеят. Значи това не е вярно. Даже има и по-ниски. Не само един депутат. Доста депутати и от Атака, и от Патриотичния фронт поставихме този въпрос. Значи Атака го поставяме от как сме там. От две години вече заедно. Така че този въпрос го поставяме. Той, за да се реши, трябва пак да имаме лостовете на властта. Иначе говорим в парламента, говорим, посреща ГЕРБ, БСП, ДПС, ай, с тия сте пенсии. Така ли като? Ай, с тия сте пенсии. Да, сте българи, не знам какви са. Не ги знам какви са, обаче... Дай се запитаме, кой ги изпраща парламент? Кой ги изпраща, кой пуска за тях бюлетината? Това е въпрос. Също и с културата. Министерството да има министри, сладните министри, които са стойности. Министър на културата трябва да има човек, който да разбира всички стадища имат нужда от помощ. Аз гледах скоро, не си спомня, мисля, че началото на месец при тази Мария Цветкова, която тази месец на Силвия Цендарова, гледах едно поставане и се възпоставах. Значи при нея бяха гости. Една жена директор и един учител. И те изказаха мъжките хора, че искат да обучават децата да пеят, да играят, обаче нямат какво повече от това. И просто и аз също така го изживях много, защото тези деца, тях необходим да тежат. Нека те да станат достойни заместници на тези дечи, които играят, пеят. Там също. Добре. Благодаря ви, стана хладничко вече, виждам, че почват да си тръгват. Благодаря на всички. Всичко се отвоюва с битка и трудна. Значи няма нужда да преживяваме, да ни става мъчно. Битка, работа и борба. Само така става. Истината е тая. Държава имаме хубава, тело имаме хубаво, няма работни места за младите, няма реални заплати. На 26-ти, на 26-ти мой момента. Едни си получават помощ, цигари да получават, а хора, които са работили 40 години так, са с пенсии, които не могат да се прекратят. Това е Няма да се съобщава навсякъде да се знае.